Здравейте, приятели! Днес отново съм в кухнята на Вкусове без граници и ще приготвим 4 мои много любими рецепти, които са лесни, бързи и ще използвам уредите на Ариете. Така че, готвим заедно! И следващата ми рецепта ще бъде surf and turf, класически с телешко бонфиле, което съм мариновала, с пресен розмарин, сол, черен пипер и зехтин и удрен чесън. Това, колкото повече предстои в хладилника, толкова по-добре. Ще го сготвим на ето този мултигрил 3 в 1, който е много готин. Сега ще ви покажа как се отваря. Тук ще приготвим нашето телешко. Тук ще приготвим ето тези моркови, които също така съм мариновала с зехтин, малко сол и прясна мащерка. Ще имаме нужда от масълце, магданоз, вино за нашият сос, сметана и ще приготвим също така в тигана ето тези скариди, които са почистени предварително и също така съм мариновала с фреш лимон, зест лимон, малко пресен босилек, сол, черен пипер и размазан чесън. Това също колкото повече предстои, става толкова по-вкусно. Това ще го направим на тиган, месцето ще приготвим на грила. А ето тези картофки, които ще включим към гарнитурата, които ще ги сготвим за 15 минутки в Ариета Air Fryer, защото през това време ще приготвим всички останали компоненти. Изсипваме ги. Няма да им слагам никаква мазнинка, защото искам да са по-диетични. Понеже ще имаме и сос. Слагаме ги на 200 градуса за 15 минутки. И ги оставяме да се приготвят сами. Това е грилът 3 в 1 на Ариете, който ще използвам за първи път. Ето го, чисто нов. Така че нямам търпение да го изпробваме. Така, включвам го да загрее. Когато загрее, ще приготвя морковчетата на ето тази плоска плоча. И тук ще гриловаме телешкия стек за нашия surf and turf. И в котлона ще приготвим скаридите, които са мариновани. О, забравих да ви кажа едно нещо. Сложих много наситно. Ето това растение тук. Две лючичушки. Така че ще видим дали няма да е много люто, понеже не знаем колко е люто, но ще се справим с лютото. Внимателно си слагаме скаридките в тигана. Заедно с всички сокове от маринатата. Правим го внимателно, защото все пак е важно главата на скаридата да не се отлепя. Защото ще бъде по-красиво след това, когато презентираме нашия surf and turf. На скаридите им трябва много малко приготовление, защото се готвят бързо. Важно е да не ги презготвите, защото няма да бъдат сочни. Така, изсипваме си зеста лимон, фреша лимон, зехтина, чесънчето отгоре. Добре. Охо-хо-хо, това вече е загряло. Добре, много ми харесва, че загрява бързо. Това е нашето мариновано месце. Направо го хващам с ръката. Чесънчето ще го сложим отстрани. Само чуйте какъв готин звук имаме. Слагаме маринованите морковчета на плочата. Леко ще ги запечатаме. Не искаме да са прекалено сготвени. Аз обичам морковите да бъдат леко хрупкави. Те ще бъдат доста ароматни, защото имат прясна мащерка. Така, това няма да ни трябва.
Каритките са готови за обръщане. Внимателно ги обръщате, да не отделите главата от тялото. Каритките са готови и ги изваждаме ето тук. С тях след това ще аранжираме презентацията ни. Ароматът им е превъзходен. Това са готовите скаритки. Оставяме ги на страна. И сега в тиганът ще сложим зехтин. Ще сотираме 2 скелитки чесън. Го нарежа много наситно. Между другото, тази техника, когато удрате чесъна, е много готина, защото след това се бели изключително лесно. Аз ще сложа 3 скелитки чесън. Наситнявате го. Така. Чесънчето отива в тигана. Много е важно тигана ви да не е на висока степен, за да не изгорим чесъна. Аз съм го сложила на 5-та степен. Така. Сортираме леко чесънчето. Сега ще ви кажа какво ще се случи с нашия сос. Да погледнем дали месецето е готово за обръщане. Още мъничко му трябва. Морковчетата са готови да ги обърнем. Леко са хванали загар. О, изглеждат много готино. Супер! Чесънът е сотиран и следва да добавим готварска сметана. И любимото ми бяло вино. Картофките са готови. Добре, супер. Ще ги извадим в една чинийка. Добре, я да ги дегустирам аз тези картофки. Супер хрупкави и въобще не са мазни. Аз обичам да запечатвам стека от всички страни. Не знам дали е правилно, но това е моят стил на готвене. Морковчета също са готови, така че ще ги извадя ето тук до картофките, защото те ще ни бъдат за гарнитура. Месецето е готово след една-две минутки. И то. И следва да презентираме нашия сърфен търф. О, морковчетата изглеждат феноменално. Имат супер, супер аромат. Така. Колко елементарно нещо е един морков на грил. Просто когато е маринован както трябва. Така, това са морковчетата. Сега ще ви покажа една много готина функция на този грил 3 в 1. Той може да се ползва като тостер за сандвичи, за месо, за хляб, чабата и каквото си пожелаете. Това е готово след една минута. Да видим какво се случва с нашия сос. И сосът ни е готов.
следва да нарежем пресен магданоз на много ситно и ще го добавим към соса. След като вече сме спрели котлона и той е готов. За да може магданозът да остане свеж и зелен. Магданозът е нарязан на ситно и го добавяме към сосът. Леко разбъркваме и махаме от котлона. Следва да сглобим нашият сърф енд търф. И това е перфектният сърф енд търф. Телешко бонфиле с кариди, готина хрупкава гарнитура, ароматни морковчета и шот винен сметанов сос. Абонирайте се за канала на Вкусове без граници и следете готините им рецепти. До нови срещи!